Сваляме картера на Peugeot за подмяна. Забелязахме, че тук фабрично трябва да има една издутина надолу, където е пробката. Тук при нас е вдубнато. Най-вероятно някъде е хлопнал и е през кората, защото няма никакви поражения по картера отдолу. И сензора за нивото на маслото седи тук в самия край. И когато имаме тук така вдлъбнатина, най-вероятно маслото бяга нататък и тук остава сравнително ниско нивото. Ето къде се намира сензора. Отзад в левия край. Вече имаме едно видео как го сваляме. Така. Нищо сложно по самото сваляне. Имаме няколко болта и няколко гайки. Ето къде са шпилките. Стария силикон сега ще го почистим, за да може да залепим новия. Дават затягане на около 10 Нм, на не повече от 12. Така, тук е цетката. Свалихме я, за да може да почистим. Вътре имаше в интерес наистина някакви дребни лентички, като стружки. Не знам някога пробка ли е била похабявана или нямам представа, но беше ги обрала. Значи махнахме този болт и този. Свалихме самата цетка с въздух, с спрей, почистихме вътре хубаво. В момента е чиста. Тук имаме един нов пръстен, който не сме го сменяли, но да знаете, че има. Така. И за да свалим реално картера, тази тръба се наложи да откачим захвата тук и ето тук, за да може да я мърдим настрани, да ни пречи. И така, почистваме хубаво повърхността. Мажем новия картер, който е там в един кашон на стола. Залепяме, оставяме, по принцип дават този силикон до около 1 час да втвърди, но ще го оставим едно денонощие за всеки случай. И така, ето как изглежда всичко долу. Това си е маслената помпа, в интерес на истината. Нищо сложно, ако някога се налага да се сменя, сваля се картера. Сега веригата само ангренажа минава през нея. Вече тук не знам дали може да се откачи самото колело. Не, значи трябва и ангренаж да се разбутва, но самата помпа като цяло има два болта, които, другия път 4 болта, които я държат. И не е толкова трудна за смяна, но все пак се открива картер и всичко. Това е.